Na nai nai na na nai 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 na na nai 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 na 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 nai nai na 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 nai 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 na na nai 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 ha. И веднъж ми стига обич като тази, слагам точка днес на това. Няма да прощавам, всичко ще оставя там, където спря любовта. Мина епизода, в който ще те моля да очакваш ли в сериала, дето си звезда, епизода, в който на теб ще простя. Няма как да го дочакаш, слагам точка тук. Днес в главната роля мъжът ще е друг. Ще е друг. Ще е друг. На любов играеш, много ти отива, или само мислех така? Но сега разбирам колко съм грешила. Имаш доста слава.